Има един въпрос. Вие ще може да си направим сами суджук. Знаете ли, че Lidl и Ipsos България направиха сляп вкусов тест? Вкусов тест, на който 95% от вас оцениха високо качествата на горнооряховския суджук Родна Стряха. И ние затова точно сме тук, в Горна Оряховица, в парка, в който правят всяка година панаир на суджука. Сега ще отидем да видим как се прави този горнооряховски суджук, който вие така харесвате. Хайде! Хайде. Добро утро! Много се радвам да ви видя! Добро утро! Чеси, добре почитание! Влизате в хранителното предприятие и този горнооряховски суджук трябва да обичим с подходящото облекло и да слезем долу в производство. Okay. Добре, супер! Абсолютно телешко месо, бут, плешка, какво са? Да, с контра и бонфиле. Колко килограма е това? Колкото тебе. Подправките ще ни ги кажете ли? И сега го объркваш това. Да. Здравейте, момичета! Много ми е приятно. Сега, този процес е пълненето на суджука. Да, тук превързването трябва да се оплътни, да няма шупли от въздух. Парчетата трябва да са между 35 и 40 см дълги. Колко време седи тук? Между 12 и 16 часа. Да. Суджук произведен предния ден. Това е от вчера? Да, от вчера. Около 48 часа е зреенето на продукта. И тук сега идва на прес. Тук е на 17 градуса. Това е вече суджук на трети ден. И това сега колко време ще държите така? Един ден? Ами да, 24 часа. Да, ще не боли се? Чакай, Айнштайн, виж. Първо така, това го прави жирицата сама, Иване. И всъщност ще може да си направим нашия суджук от до. От до. Можем ли да го направим? Може. Кой ще ви покаже? Ще ви покаже една от най-добрите ни работнички, Румяна Жекова. Ще се опитаме да заложим суджук за първа преса. Добре. Ама хайде, нали? Да. Нали ще си помагаме? Хайде. С две ръце се работи. А който не слуша, с тези го, нали? Това се казва бастун. Бастуната. Хайде, Ивана, сега ти един ред. Този сужук. Този ще го правим. Уравняваме. За спа. Това е. Догоре, догоре. Трябва ли догоре да го радим? Не, ви шугувам се. Сега ни кажи, какво правиш с червата? С лявата ръка уплътняваш. Да. Просто да стане тази извивка. Ето. Ясно. Не е трудно. Ми не е да бе си. Дай да пробваме ние сега. Само чукваш педала. Спираш. Ей. Ние само веднъж чукаш педала. Добра. А, сега издърпваш и късаш. Да, късай. Придържаш ли се? Да. Работи се с две ръце. С две ръце. С дясната, лявата, тук отдолу. Айде там, ой ти. Така ли беше? Да. Това е. Ай. Ето и ти го направи. Това е. Не му стана хубаво. Не, не е добре. На Танио? Не на Танио. Топ. Ех, Танио, Танио. Мен връзването ми е по-интересно, интересен си. Аха, окей. Okay. Yes. Добре, я там ми пробвам. Това е първо. Второто правиш контра. Ага. И по същия начин. Притискаш пак с възглавничката на палеца. Прикарваш. Това е. Я пак. Я пак. Пак с начален. От тук минаваш така. Оттам. И откъде? А, да, да. И нищо не направи. Нищо не направи. Нищо, да, не нищо направи. Не направи. Аха, да, разбрахте, разбрахте, разбрахте. Така, така. Ето, ето, ето. Ето го. И рязко. Да. Ама виж какво е хлабаво. Е, виж какво е хлабаво. Ама добре, това нещо като увисни, като го сложим на бастуна, какво прави? Добре, аз как да го оправя сега това нещо? Наново? Дай да пробвам я с един суджук. Само един. Ето се справахме, ще ги направят 10. Канапа така. Да, да, разбрах. От тук го прекарваме, стой. Спия. И не го стегни. Не го стегни. Това не е възел, нямаш възел. Не, ти няма, ти само го приметна канапа. Добре. Глей са, цак. И дърпаш. И са. Щом не падат, значи е добре. Хайде да видим сега двамата какво ще направите. Заповядай, Таня. Супер е. И вече нататък го знам. Благодаря ти. Тук натискаме, отдолу минаваме. Ето така. Тук, нали, е така, но тук се мушка, нали, така. Изобщо не те виждам какво правиш. Абе, правим я следващо, тук. Дай, добре, дай. Това се сложи хляпа ти по-лесно.
И как с нож? Хиляда пъти по-лесно ме с нож. Нали не е забранено да си го режеш? То не е забранено, но... Чудесно. Суджуци са прекрасни. Е, от това бих направил страхотна паста. Така ли? Я ми разкажи каква паста би направил. Уникална. Каква? С доматен сос и босилек става перфектна. Какво пене. Е, с това. Абе, днеска не бяхме като карикатура, честно, признай си. Бяхме в най-силните. Ще ви покажем една много бърза паста, която ще сготвим буквално, цапяки само единствен съд. Пастата ще направим с каймата от суджука, която ни остана. Която е абсолютно истинска кайма. Какво правим? Паляме котлон, олио, почва, ако искаш да режеш лука. Добре. Слагаме лука, през това време настъргваме морковите, докато се задушават, слагаме каймата и нарязваме и доматчетата. Осъзнаваш ли, че тези женици са може би от последните хора в света, които владеят този занаят на пълнене и връзване на горнооряховския суджук? И ако не го предадат на някой от младото поколение, тях този занаят ще изчезне. Виж, аз станах чирак. Давай, чиракуй. Станах ти чирак. Браво, бе! Ваню машината! Докато Ваню машината стърже, а вие го гледате, си помислете за ваш любим продукт. В Lidl може да отсерате родна стряха или друг български продукт, който харесвате. Интересувате се от неговия произход, от това как се прави, класически стари рецепти или стари занаяти, свързани с него, споделете го като коментар и ние може да отидем да проверим неговата история. Таня, може да слагаш морковите вече. Идеално. През това време аз ще обява малко чесън. Най-големия паниран суджук днес бяхме ние с тебе. Задушаваме лука и морковите за кратко и след което ще почнем да добавяме каймата. Малко масълце, а? Щипка любов. Доматите? Да. Добавяме червеното вино и го изчакваме да изври. Да, хубаво беше. На прясната паста и трябва не повече от 2 минути и половина. Паста с тема от суджук. Суджук. Да. Сега ще сложим сол и пипер. Не, мачки толкова долу, защо е мачка не, сега? Натискаме просто да... Кой натискаш сега, това не е гипс да го натискаш, бе? Айде, моето момче. Когато искате да проверите прясната паста, дали ви е готова, трябва да е с много малко усилие да ви се раздели в пръсти. Взимаме си лъжицата с спагети. И сега слагам отгоре кашкавала. Яката работа, човек. Ето това е най-българската паста, която може да имате в наобщи линии. С кайма от суджук от Горна Оряховица. Горна Оряховски суджук. Която ние малко я пропастихме. Да, това си го пропастихме, затова си го взехме. Надявам се, че епизода ви е харесал. Надявам се, че сте забавлявали. Но най-вече се надявам, че сте успели да усетите духа и магията на горнооряховския суджук. Това, което не успяхме да усетим с Иван. Успяхме да ви покажем наистина къде се прави този суджук уникален с истински продукти. След това си направихме хубавата паста с хубавия кашкавал и се надявам и на вас да ви е било вкусно само като сте го гледали. Сега ние ще обядваме, а вие отново помислете за ваш любим български продукт, който винаги сте искали да знаете как се прави, къде се прави и защо ви харесва в крайна сметка? Абсолютно. Искате да знаете какво има вътре в него? Пишете го като коментар. Много говориш. Аз искам да хапна вече. Немай напишете да... го като коментар под видеото и ние може да отидем да го проверим. Абе, момченце. Аз имам тенджера за сметка на теб. Искаш да прошиш?